Здравейте, гледате четвърта последна част на предаването Документите. Темата днес на предаването е атентатът в църквата Света неделя 1925 година, дело на болшевишкия идил, т.е. на болшевишката ислямска държава, защото ислямска държава днес или преди няколко години беше тази, която разрушаваше църкви, избиваше християни, избиваше иноверци. Тук имаме същото действие, което е безпрецедентно за целия 20 век по мащабите си, по своя наистина, доцент Груев каза, сатанински характер. Да продължим, доцент Груев, с фактите по това сатанинско дело. Всъщност трябва да кажем, че още през декември 24-та година взрива, който ви описахте какъв е пътя на взрива през Югославия, всъщност е внесен и инсталиран на покрива на черквата, така че черквата се превръща в нещо като капан. Трябва да кажем, че военната организация вече така е осъзнала факта, че обикновено най-големите опела, погребенията на висши държавни мъже се правят в тази църква. Следователно се чака именно такова погребение. Да. И така да се каже, капанът штраква, когато два дена преди атентата на 14 април всъщност е убит запасният генерал Константин Георгиев, един от така важните хора в демократическия сговор, би казал ключова фигура на деветоюнския режим. Трябва да кажем, че в началото конспираторите се колебаят кого да убият. За тях е ясно, че трябва да бъде посегнато на значима фигура, чието погребение да събере управляващия елит и църквата да се превърне в лобно място за всички тези хора. Първоначално те се прицелват към шефа на обществената безопасност, това е Държавна сигурност след 34-та година, Владимир Начев, но се оказва, че не е толкова лесно той да бъде убит или не е по-точно ясно кога може да бъде убит, заради това се ориентират към така ярка политическа фигура, каквато е генерал Константин. А иначе има силна охрана. Това специално е подчертано. Това е подчертано вече при и при следствието, и при съда. Да. Сега трябва да кажем, че ден преди убийството на генерал Георгиев всъщност е извършено и нападение над цар Борис в Рабаконашкия проход на 13 април. Действително, нападението е дело на тези чети, една от тези чети, за които говорим, на анархисти по-точно. Проблематично е обвързването на това нападение с самата организация на атентата, но въпреки това, това създава една особена атмосфера в София и в цялото българско общество. Нагнетява се допълнително напрежение. Едновременно на 16 април е планирано опело и на убития така сътрудник на царя ентомолога Делчо Илчев и на генерал Константин Георгиев. Нагнетява се действително много голямо напрежение и така да се каже, това принуждава и атентаторите общо взето да бързат и да не се вслушат в инструкциите, които идват от Коминтерна за отлагане на акта. Добре. Аз обаче съм много последователен човек. Надявам се, че зрителите и други хора са го разбрали. Искам да си добавя нещо, което съм си приготвил като ангажимент на Съветска Русия, на съветите, разбира се, вече Съветски съюз има след 22-а година, на техните служби към този сатанински атентат. Тук е една книга, която е истинско съкровище. Герило, уникална енциклопедия, се казва тая книга, на Колпакиди Прохоров. Поздравления за находката. Да. Наистина е много рядко издание, което е на базата на архиви на Руското военно разузнаване. Тези хора са работили. И вижте сега какво казват те по повод атентата.
ще ми позволите няколко изречения. Активно се води и започналата през 22-та година работа по балканските страни. В периода 23-25 година с нея се занимава двама секретари на съветската мисия в Виена, Евсей Голденштейн и Мечислав Лугановски, са им помагали двама военни специалисти, Ярославски и Еленски. Мечислав Лугановски е интересен персонаж, който участва в подобен атентат, който се извършва в Полша. Между другото, в тази книга на Андрея Илиев, атентатът в Света неделя и терористите, е описано и е загатнато в една страница за Мечислав Лугановски. Единственото изследване, което между другото се споменава този човек, който го намираме и тук в тази книга. Тук се говори и за Несторович, Владимир Степанович Несторович, псевдоним Ибрахим, който всъщност, ето какво пише, Несторович е назначен 23-та година във Виена, откъдето координира работата на Балканите, ръководи действията на отрядите и четите, снабдява ги с оръжие и взривни материали, оказва им в помощ в подготовката на терористичните актове. Веднага след страшния взрив на събора на църквата в София, виенската резидентура е снабдила терористи с адските машини. Ето го написано едно към едно. Да, това е извън всяко съмнение. Това е вердикта. Извън всяко сам съмнение. Само госпожа Дърева се продължава да се съмнява в всичко това. Това исках да покажа. Между другото, Петър Пешев, поне съм донесъл и тази книга, искам да я покажа от Либералната Радославистската партия. Той казва едно много хубаво, фантастична книга, исторически събития и деятели от навечерието на освобождението ни до днес. И той пише, казва нещо, което за новото и старото русофилство. В гражданската война, която терзае България, ние виждаме навсякъде пръста на руското съветско правителство. Известно е, че дипломацията и на царска Русия, чак до всесветската война, Първата световна, не остави ни един ден на мира нашето отечество. И описва всъщност русофилството, как се транслира в новата съветска Русия и в атентата като едно сатанинско дело, както и вие го описахме. Какво следва след него? Защото и тук имаме да разрушаваме митове. Сега, действително паниката и шока, който преживява и София, и страната са големи. Още същия ден е обявено военно положение. И то, така да се каже, развързва ръцете на режима на Цанков за кървава разправа, не само срещу така доказаните участници и извършители в атентата, а и над стотици други хора, които, така да се каже, покрай сухото изгарят и те. Тя говори обаче за 30 000. Загинали. Значи, вижте, не, това е наивно. Аз виждам, че вие сте донесли и тук една друга дебела книга. Тя е наистина библиографска рядкост. Истинските цифри би трябвало по-скоро тук да потърсим. Да, това е най-авторитетното изследване. 72-та година по поръчение на ЦК на БКП имаше такъв музей на революционното движение. Точно така, да. Това е най-авторитетното, най-пълно, най-документално с снимки. Ето да отворя да видят зрителите за какво става дума. Това наистина е едно безценно издание с биографии и снимки на хората, не само комунисти, има и анархисти, има и безенесари, които са избити в периода 23-44 година. И сега само да кажа числото и пак ще ви дам възможност да си продължите мисълта. През целият този период, 23-44, според това най-авторитетно, най-документирано, поръчено от ЦК на БКП и санкционирано от него издание на Музея на революционното движение, в този период са убити 4818 души. Никакви 30 000 няма, а в периода 25-26 са малко над 800. Тук веднага да кажа, да не реши някой, че аз съм някакъв кръволог, всяко едно убийство е трагедия. Но трябва да си дадем сметка, че когато са избили над 200 души в такъв адски взрив, знаете ли, аз някак си разбирам при онова ниво, не е имало либерален вектор, не е имало това, което наричаме права на човека днес. Навсякъде са действали по този начин срещу такива терористи? Сега, аз също като вас бих искал да се дистанцирам от начина, по който режима на Цанков процедира. Не може да се извиняват действията на режима.
могат да се търсят рационални обяснения и вие посочихте едно от тях. Трябва да кажем, че психологическата атмосфера в българското общество по това време е такава, че има много сериозен натиск отдолу да се върви към радикална разправа, не само срещу атентаторите и доказаните участници в конспирацията, но и срещу потенциални други такива. Режимът много добре използва ситуацията, така че радикално да разчисти политическия терен, посягайки действително и на значими имена в националната култура, като Гео Милев, Христо Ясенов, Йосиф Хербст и така нататък. Няма нито политическо, нито така морално оправдание за тези убийства, но трябва да кажем, че всъщност този атентат до голяма степен самоунищожава, така да се каже, Българската комунистическа партия. Тя за дълъг период от време избада освен, че е забранена, тя и по времето, по което говорим, е забранена, но тя остава без хора. Тя остава без хора. Значи, масово тези, които не само поради страх от терор, поради вътрешно отвращение на членове и на симпатизанти от всичко това, което се случва. Четвъртия конгрес е 24-та година и след 24 години е петия конгрес. Много интересно. Точно така, чак 48-ма година. Да. Така че можем да заключим, че някак си под руините на купола на Черквата Света Неделя за дълъг период от време се погребва и идеята за световна революция и самата Българска комунистическа партия. Тя набира потенциал, така да се каже, чак вече в навечерието на Втората световна война. Да, но тук трябва да кажем нещо като продължение на темата, че въпреки този срив на БКП, в този период, след 25-та, 6-та, 7-та, 8-та година, особено пък от началото на 30-те години, започва един бум на съветската агентура в България. И аз сега за пръв път ще покажа документи в тая посока. Защото ето ги тия документи, които са от архива на комисията по досиетата. Това е едно предложение на Ангел Солаков, председател на комитета за държавна сигурност. 60-те години има една тенденция за награждаване с правителствени ордени. Български граждани работили за съветското военно разузнаване, борбата против фашизма, и ето го този документ, който е от архива на комисията по досиетата, който документ, между другото, е резултат на много къртовски труд, който вложих, докато открия цялата информация. Това, мисля, че 69-та година в чест на 25 годишнината. Да, там има една вълна. Точно тогава, наистина вълна е. Награждавания, но все още е живи. Такива. Изпращат документи до Москва, в архивите на КГБ ГРУ проверяват, защото има и самозванци, които казват, аз съм бил, нали, или какъв си. Има и такива документи. Другари до КГБ, вярно ли е, че този е сътрудничил с вас? Ми казват, не, той не е сътрудничил. И ето сега изброяване на тези. Любомир Пентиев, например, един, който е знаков резидент, след като Стефан Богданов го вкарват по-късни години, 30-те години в затвора и 40-те, Любомир Пентиев става резидент на ГРУ. Любомир Пентиев, интересен фрагмент е, че е тъст на Виктор Вълков. Той е баща на втората съпруга на Виктор Вълков. И двамата, и Пентиев, и съпругата на Виктор Вълков са покойници. Виктор Вълков беше външен министър, знаете, 91-ва година. И е жив, но неговият тъст е бил 40-те години, 42-3-та година, след задържането, ето, на Богданов от ноември 42-та до 44-та, ръководител на разузнавателната организация на ГРУ в България. Справката на КГБ за дейността на Пентиев се казва известен като способен и старателен работник, който получаваше интересна за центъра информация и така. И тук са и другите имена. Никола Василев, Венцислав Карагюлев, академик Асен Дацев, между другото, също е бил такъв. Крум Каишев, който след 9 септември става дори и ректор на химико-технологичния, е бил съветски агент през това време. Показвам тези неща, защото сега държа да го кажа и това от гледна точка на истината, защото в една книга, която беше публикувана миналата година, история на БКП от издателство Факел, тия неща, които съм ги публикувал в Фактор, бяха директно
изплагиатстване, което е крайно непрофесионално извършено от автора на тази книга. Трябва да кажем за тази книга, че там също има една свободна игра с цифрите, подобно на госпожа Дърева. Там пък се отива в другата крайност. Сочат се едни цифри, които и физически не са възможни, нали, на жертвите на червения терор след 9 септември, но това е друга тема. Друга тема е, но не е редно така да се плагиатства, особено от хора, които са били професори в Калифорнийския университет, какъвто е съответния автор Никола, даже му забравих фамилията. Алтънков, да, Никола Алтънков, който 30 години в Бъркли и буквално ми е изплагиатствал 12 страници от мои публикации, което е крайно недопустимо. Добре, наближаваме края на предаването. Как бихте сумирали като един общ извод това, което до момента разкрихме и показахме? Голяма част от митологиите за атентата, според мен, и от едната и от другата страна са лесно оборими, когато човек работи с документи. Когато не работи с документите, и вие виждате, нали, едно изследване на Георги Наумов от преди 30 години в онзи идеологически канон, когато човек се придържа към фактологията, действително може да отсее зърното от плявата. Ето, работил е в архив, Централен партиен архив, си пише той доклад на той... архив на МВР. Е изключително скрупулезен изследовател. И според мен това трябва да бъде подхода. Не така емоционални възклицания, не хвърляне на неверни цифри, а именно така една аналитична и критична същевременно работа с източниците. Разбира се, това е събитие, което няма как да бъде оценено като едно от най-трагичните, освен като едно от най-трагичните в българската история или поне в следосвобожденската история. Тук трябва да направим един, може би, по-универсалистски прочит и заключение, че всъщност това обезценяване на живота, освен че е резултат и на тези утопични марксистско-ленински теории, които са нахлули в България, те намират почва, обратно на очакването на Маркс да се случи социализма и комунизма в Западна Европа, в едни дълбоко изостанали общества и държави, в които пък и следствие на три войни в България, човешкият живот просто не е... Именно това е, според мен, е ключа към разбирането на цялата тази кървава каналия и от едната и от другата страна, които се разгаря в периода 23-25 година, обезценката на човешкия живот в резултат на войните. Ако обърнете внимание и от двете страни, става дума за запасни офицери, някои от тях действащи, нали, това ЧК, което всъщност изтребва комунистите и левичарите след атентата, там са също участници във войните, хора, които години наред са гледали смъртта по фронтовете всъщност това за тях вече не се превръща в психологическо препятствие. Същото се отнася и за Коста Янков и за групата около него. Сега виждам, че една снимка, която много държа да покажем, понеже е рядка. Колеги, 15-та снимка, Димитър Златаров, това е човека, който в спомените на Йордан Панов Шемшето, ето го Димитър Златаров, това е 15-та снимка, е човека, който е казал, че отговорника за взривните материали, за въоръжението в военната организация, това е човека, който в тези спомени, които показах преди няколко минути на Шемшето, нецензурираните, в които е написано едно към едно, че всъщност те са в основата на атентата. И той самият е, може би, приносителя. Наред с Коста Янков и с Тодор Павлов. Да. Може би трябва да добавим и това име на Тодор Павлов. На Тодор Павлов също, да. Така, ключовите фигури, които остават до край, са причастни към атентата. Точно така. Това е края на днешното предаване. Надявам се да ви е било интересно. Както винаги, повторението утре в неделя от 16 часа. Благодаря на доцент Груев за участието. Ще бъдете винаги желан гост в това предаване. И ще направя един анонс за следващата събота.
Темата ще бъде химическата промишленост на Народната република, тотална щета. Знаете, че съм обещал всеки месец да има по едно предаване, което да е в общия профил 30 години от края на тоталитарната диктатура, коя България загубихме. Струва ли си да лелеем усещане за загуба към онази тоталитарна България? Сега ще видите каква е била химическата промишленост, превъзнасена по това време, губеща, тотално нерентабилна, пред тотален крах. Ще видите документи от архива във Враца, например, да видите как в града 88 година е бил пред техногенна катастрофа заради пълната амортизация 100% на Химко по това време. И тия, които сега вият, ама как разрушиха промишлеността, индустриалната база. Не бе, тя сама се е била разрушила заради амортизация, всичко това в химическата промишленост. Следващата събота, хубава събота и неделя от мен и до следващото предаване.